Здравейте, скъпи приятели, отново с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват. Сега ще се спра на една тема, която повдига Константин Димитров от Пловдив. Благодаря му за добрите думи. Който се интересува от това дали има в момента, във века на телеметрията във Формула 1, намеса от бокса върху работата на автомобилите. Защото реплики като имам нужда от всичко сега, по някакъв начин навеждат на мисълта, че може да има пряка връзка между работата на колата и действията, които извършват в бокса. В 90-те години на 20 век, когато телеметрията навлизаше във Формула 1, действително имаше възможност за промяна на някои режими на работата на двигателя, например на автомобила, от бокса, от страна на инженерния екип, който управляваше дистанционно в някаква степен картите за управление на мотора. В модерната Формула 1 подобна намеса е абсолютно забранена. Тоест не може да има никакъв тип информация от страна на питлейна към движещия се на пистата автомобил. Единственото, което може да се подаде като информация, е на пилота. И пилота е този, който може да избере съответния режим, да направи така промяна в работата на автомобила си, че тя да стане по-добра. Така че, когато пилота търси помощ в работата си от страна на екипа, той получава напътствие за това коя карта да избере, но тази карта трябва да бъде примерно съчетана при конкретните условия на пистата, износването на гумите или примерно консумацията на горивото, може да бъде съчетана с някаква програма конкретна за управлението на диференциала преди всеки завой или с баланса на спирачките. Но всички тези действия, всички тези промени в работата на двигателя може да извършва единствено пилота. Те обаче наистина са огромен набор в момента. Просто съществуват страшно много варианти на работа на един болид от Формула 1. Само избора на конкретна, примерно, програма за управление богатството на сместа, горивната, е с изключително значение. Пилотът може да избере всичко това от превключвателя на волана си, но още преди да стартира в конкретното състезание са определени карти, които са удобни точно за конкретната писта. Така че обобщавам отговора на въпроса с това. Не, намеса пряка от бокса към автомобила няма, не може да има, забранена е, всичко това се проверява след това чрез телеметрията на колата, която може и FIA да свали или да поиска да бъде свалена. И има в самите програми за управление на системите, има кодове, с които FIA работи, които блокират подобно действие. Но има пряка връзка и пряко въздействие от страна на бокса към пилота. И пилота е този, който трябва вече да е на изключително ниво и като познание на техниката, за да управлява всички тези процеси. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно скоро.